Здравейте, скъпи приятели! Днес искам да представя на вашето внимание едно микрофонче, което е безценен приятел в някои от случаите, които ще ви кажа. В моята дългогодишна практика на сватбен видеограф съм изпадал в доста ситуации, в които това малко микрофонче буквално може да спаси цели сцени. И ще ви кажа, разбира се, за къде става на въпрос. Ще направим едно ревю и искам само да отворя една скоба и да ви кажа, че това видео по никакъв начин не е спонсорирано от никого. Аз изявявам своето желание да ви запозная с него и да ви кажа неговите хубави и лоши черти. Разбира се, хубавите са повече от лошите. Лошите мога да ви изтъкна, че това не е подходящо, когато снимате динамични сцени, където има много говорещи лица и ако трябва да се въртите наляво и надясно с камерата, с която снимате, това нещо е по-неудобно. Въпреки че в такива случаи единственото удобно е стерео микрофон да си вземете, той е специален микрофон. По-нататък мога да ви покажа какъв точно представлява този стерео микрофон, но сега искам да се фокусираме върху това микрофонче DJI Mic 2. И нека да започнем с неговото отваряне. Ето го и него, пристига в удобна опаковка и има едно пакетче, което е за предотвратяване на навлизане на влага. То се отстранява, разбира се, вече не е нужно след като сте отворили продукта. И ето какво представлява самото микрофонче. Много е компактно и е много удобно в много от случаите, когато заснемате по около две лица, които по един или друг начин имат диалог. Разбира се, това в сватбената видеография се използва предимно, когато има изнесен ритуал. Значи единия микрофон, понеже върви с два микрофона, единия микрофон трябва да бъде на водещия и втория микрофон трябва да бъде на мястото на булката или на младоженеца. Вече в зависимост от това къде може да се постави, но е изключително удобен за поставяне. Ще ви покажа по какъв начин може да се настрои и следователно по какъв начин, с какви настройки може най-добре да започнете. Нека да го отворя сега. Ето какво представлява. Много е компактна и тежи някъде около 150 грама. Грубо. В комплекта има кабели. Това са wind muffler, т.е. предпазват от вятър в случай, че сте навънка и е ветровито. Ако имате такъв случай, това нещо може да ви спаси цялото заснемане. Защото навънка, когато има вятър, ако се намирате на ветровито място, обикновено по поляни и такива места, където се предполага, че има вятър или движение на въздух, за да имате максимално чист звук, се препоръчва да се сложи ето тази малката джиджавка. Има втора такава и тук има още едно пакетче, което е за да не остава влага вътре. Тук има кабел, който служи от приемника да може да стигне звукът до камерата. И сега ще ви покажа какво представлява всичко това, което е вътре. Така махаме лепенката и вече сме готови да отворим кутийката. Тук се натиска първо, след което се отваря. И ето какво представлява отвътре цялата тази кутийка. Този микрофон е снабден с 6 часа, мисля, че беше записа. Ще ви покажа, ще ви напиша статистиката.
какво дават по учебник, знаете, че не винаги числата, които ги дават, кореспондират на истината. Затова, предвидете си по половин час по-малко, защото много зависи от условията, в които снимате. Така че ето това нещо представлява. Ето това е микрофончето, което фактически виждате го как премига, и то може да се закачи на дреха, и тук има едно малко магнитче, което е много здраво. Така, ето го магнитчето, едва успях да го откача от главната част, микрофончето, и ако желаете да си го сложите, ето по такъв начин става. Слагате си под фанелка или нещо от сорта това нещо, щраквате го, и като цяло искам да ви запозная и с още няколко неща, които ще ви бъдат от полза. Това е устройството, което приема. Първо трябва да си направите една настройка. От тук имате колелце, което се върти, и може да си смените езика. В моя случай английски според мен ще ми свърши работа. Така, тук се настройва датата 22.8, точно така е. Ето, показва в момента микрофона, който е на мен, че работи. Има бързи настройки на самото устройство, което приема от малкият предавател, и той се настройва спрямо вашата камера. В случая бранд, избирате бранд Sony. В моят случай това е вече за ресивъра, с каква сила да приема сигнала. Сега ще ви покажа по какъв начин става цялата работа. Значи, както е микрофона тук, това нещо се слага отгоре на камерата, за да може да виждате силата на звука, който пристига при вас, и да си направите някои корекции, ако е необходимо. А сега ще ви покажа по какъв начин звучи с този микрофон, и ще го сравня с някой малко по-стар и по-евтин модел, разбира се. Само преди да започнем, искам да ви посъветвам да премахнете една опция, наречена Low Cut. Това нещо премахва ниските честоти и записа, който правите, ще бъде доста глух. Затова ви съветвам тази опция просто да я изключите. Тя е по подразбиране включена. Сега ще я изключим и вече ще ви покажа по какъв начин звучи това микрофонче. Ето сега говоря през този микрофон и може да забележите каква е разликата в звука. Искам да ви кажа, че този звук, който чувате, той няма никаква обработка. Той е напълно естествения, който излиза от трансмитъра и получава се в ресивъра. Значи, след като премахнахме тази опция, гласа ми трябва да е значително по-чист и съответно може да си включите и втория ресивър. Ето и по какъв начин изглежда звукът, който излиза от трансмитъра и отива в приемащото устройство и директно в камерата. Мога да кажа няколко думи, след което ще направим и анализ с това, примерно с някое друго устройство, подобно, което е значително по-евтино, разбира се. Каква е разликата в звука и дали се заслужава да дадете още около $300 нагоре, за да си закупите тази малка джаджа. Ето сега говоря от друг по-евтин девайс, така да го кажа, от по-евтино устройство. Не знам дали звукът е толкова чист, но вие сами ще прецените кое е по-добро и дали си заслужава да отделите още малко средства, с които да си закупите този модел, който е тук. И сега продължаваме вече напред, за да разберем какви препоръки мога да ви дам
и в какви ситуации е най-хубаво да използвате такъв вид микрофони. Ето сега съм вече само с DJI Mic 2 и ще ви дам наставление къде е най-хубаво да се използва този микрофон. Значи някои от случаите, които ми се е налагало да го използвам, това са в ритуалната зала, където примерно имате младоженците от едната страна, от другата страна е служителката на общината, която ги венчава. И ако сте с стандартен микрофон, който е отгоре на камерата ви, със сигурност няма да уловите целия звук и ще се чува освен много слабо, ще се разбира много трудно и е много трудно с помощта на софтуер да изгладите тази разлика в силата на звука. Тоест, ако насочите микрофона към младоженците, това, което говори служителката на общината, ще се чува толкова глухо, че просто ще бъде нещо като загубена кауза. След което, ако насочите към нея камерата, микрофонът ще хване нейния глас по-добре. Разбира се, не колкото това, но ще хване със сигурност по-добре нейния глас, но пък от друга страна младоженците няма да са никак на фокус и това, което те казват, всъщност те не говорят кой знае колко много, но най-вече най-важната дума, която е да, тя трябва да се чуе. В тези случаи е най-оправдано да използвате такъв вид микрофон и това е и целта на днешното видео, да ви покажа и да ви демонстрирам какви предимства има пред конвенционалните микрофони, които са на върха на камерата ви. Така, сега ще ви представя една функция, която е добавена от производителя DJI, която е за намаляване на шума, така наречената Noise Cancellation. Какво прави той? Той прави звука малко по-чист, като изчиства по-ниските честоти. И сега ще ви демонстрирам какво практически прави това. С едно натискане на бутона за включване, без да си задържате пръста на него, се сменя тази функция. Така сега в момента съм е сменил и в момента звука ми трябва да звучи малко по-чист. Но за целите на ревюто ще ви изключа тази функция, за да може по някакъв начин да добиете представа каква е реалната сила на звука. Този микрофон, който ползвам в момента, той е с 0 усилване на звука, т.е. вие чувате реално какво аз говоря, без да има някакво усилване от камерата или от микрофона. Това вече се прави в зависимост от ситуацията, дали човекът ще говори по-силно или ще говори по-тихичко. В шумни места, за да не се получава прекалено силен шум, ви препоръчвам да намалите малко силата на приемания звук, докато когато е тихо мястото, тогава може леко да го увеличите, но не и прекалено много, защото ще стане много силен звука и после трябва да го намалявате. И той няма да бъде толкова ясен, а ще гъгне. За целта ви препоръчвам да стоите на нулеви настройки на вашата камера, нулеви настройки на ресивъра и да не пропусна да ви кажа, че този микрофон има още една функция, която не е никак за пренебрегване. В случай, че нещо се оплеска целия запис, имате възможност да си записвате и чрез този червен бутон, който виждате в момента. С този бутон се натиска и директно започва запис, който е независим от този, който се записва на микрофона. Което означава, че имате два вида запис, но него може да си го изтеглите единствено като го свържете с лаптоп или телефон посредством USB Type-C.
И да ви кажа само, че за да използвате този бутон не е нужно камерата да е до вас, също така и приемника. Той може да се използва независимо и може, мисля, че до 14 часа запис да направи независимо. Друго, което искам да ви кажа е, че по производител дават до 250 метра отдалеченост на устройството от камерата, за да може да уловите запис. Но не ви препоръчвам да стигате чак до там. Това означава, че примерно на около 50-60 метра ще имате достатъчно добър сигнал, за да може да получите съвсем чист запис. И искам да завършим с едни кадри отвънка, да видите по какъв начин се справя ветробрана с вятъра. Здравейте отново, сега съм на едно малко по-ветровито място. Не знам доколко е възможно да се определи доколко това нещо предпазва, но ще се опитам да ви демонстрирам. След като щракне, вече може да сте сигурни, че предпазва от какъвто и да било вятър. Така че, ако ви харесва това ревю, може да се абонирате за канала. Ще кача още няколко други артикула, които смятам, че ще са от полза за всеки един от вас, който е решил да се занимава с каквато и да била видеография. Чао за сега!